Става пост. Има брояч колко време е ползван. И като го сметнах, има 2 години е ползван. Става пост плътно. Имам пред, ако му на 8 часов работен ден, значи става примерно 6 години. Но това пак деца вика 2 години плътно е ползван, но е запазен. Картината деца вика няма големи пиксели. Деца вика няма така, няма петна. Не, тя не е сменена, разбираш, но е ползване грамотно, разбираш. Що има... Карло, аз там го така да ми пусна да пича. Аз не съм го взел на сляпо, разбираш. Не съм си го взел на сляпо майна. Той си разбираш. Не бе, той си знае, той си разбира от тази работа, кой е, що е, той си знае кой, разбира си. Аз цял ден това го гледам, аз поне знам какво гледам по очите си, разбираш, да се лекта... Доволен съм, разбираш. Това е добре да си доволен. Ама 120 кинта пич, дето на моите заплати, защото не лея. Айде, Калфанда отделно още 120, 30, 50, зависи колко ще падне след месеца. Сега в една втора район, а днес си гледам в печка колко са в картата. Сега мислях днеска да взема да погледна, ще се погледна нашия. Днес колко ще имаш? Две. На 8 ги превежда. Два бонуска или повече. Не, 2400 нещо имахме на идеята е друга, че сега от последния месец, нали, в една втора район. Значи на Даши мога да взема, ако иска. А Даша? Как ще го ги връща? В Ватура? В Ватура. Да беше жена, боле. Не, толкова секси. Той си би газел. В Ватура. Айде да беше жена, нали? Жена няма още да кажа. Ако ми трябва в натура човече на проститутка. Поле там да си платиш, там ще дадеш 100 лева, 120 ще дадеш поле там. Не ме греме, ми трябва жена си до мен си на топлите. Те трябва да пуснат, те ни трябва само за един път, трябва ли ти? До мен, дето се вика да си грижи за мен, разбираш. Аз спомням Таня спешно до мен бъздящи, гани се ябал, просто почваме, разбираш. Почва си един отпред, другия отзад, ами това е кой? Просто гани се правим, просто си го правим, не да излеза на заведение, че да свалям, че дали ще дойде в нас, разбираш, че дали ще се навие, тя спеше до мен. Разбираш, когато нещо не се... А тя беше тинейджърка, с тинейджърски хормони, нея самата си я сърбеше. Да. И накрая той му дяло, му педал накрая. Обърна всичко главата надолу, само за да се споче, бе. Как те прегръщи, уж приятел се пише пък. Знаеш, му всичко обърна с главата надолу, само за да се похвали, че е бей той. Да. И жена ми. Приятел, какъв приятел ти е му? Приятел ма, да. Най-лични и най-болни неща. Да. Дето знаеше за какво става после. И накрая се осра пред тебе, ема. Аз за какво искаме така да си го загрея малко? Не се осраме, там е майката. За какво искам да си го загрея? Приятел си пише. Я така към... Ще опада на него, доли води. Дали ми е в кръвта. Абе, какви глупости ме занимаваш с такива човече? Да не съм седнал пред тях.